Здравейте, приятели! Днес ще ви представим осигурител за резби на Вико 02К43. Най-масовият осигурител поради две основни причини. Първата е, че след като лепилото се използва, може да се демонтира с ръчни инструменти. И второто е, издържа на всякакви видове масла, бензин, газ и други химически елементи. Това, което трябва да знаете за осигурител 02К43 е, че неговата цел е да осигури болтове и болтови съединения против видими и невидими вибрации. Най-хубавото е, че чрез капачката на Вико ние можем да регулираме капката, която ни трябва, за да използваме осигурител. След като се нанесе осигурителя върху дадения детайл, ето, тогава е изключително важно да се знае, че ние няма да имаме втвърдяване до момента, до който не се нанесе втория метал. Тоест, осигурителът за резби 02К43 работи само и единствено, когато имаме контакт между двата метала. Изключително важно за вас е да знаете до какви размери на болтовете работи осигурителя. До М36. Всичките характеристики на осигурителя може да се видят в техническия лист на лепилото. Всяко едно лепило има технически лист, на който трябва да отговори. Имаме размер, температурна устойчивост, начин на работа, време за втвърдяване. Всички тези характеристики са във всеки технически лист. Преди да работите, прегледайте техническия лист. Там са описани всички детайли. Осигурител 02К43 втвърдява между 15 и 20 минути при стайна температура. Тоест, ако е по-студено в вашата база или в цех, ще втвърди по-бавно. Ако е по-топло, е възможно да втвърди по-бързо. 02К43, както казахме, позволява демонтаж с ръчни инструменти. Това го прави изключително използваем от автоиндустрията, машиностроенето, всички видове индустрия използват този осигурител. Вико го предлага в 3 опаковки. 10 мл, 50 мл и в 250 мл, която е икономически най-изгодната опаковка. Важното нещо при осигурителите и специално при този осигурител е след употреба трябва да влезе въздух в самата опаковка, който позволява на лепилото да бъде стабилно в следващите 1 или 2 години. Осигурителите за резби от 02К43 серията са един от малкото продукти в България с сертификат на немската сертификационна компания Девал ГВ, която дава гаранции за качество на продукта и че може да бъде използван в продукти, които имат нужда от този сертификат. Благодаря.